вас са се чудили за какво ще става въпрос в този влог. И ето в този първи епизод ще имам честа да ви покажа за какво ще говоря. Надявам се да ви бъде интересно и да ме гледате и следващия път, когато пусна видео. Първото нещо, което искам да ви споделя, са новостите около Amazon. Както знаете, предстои тяхно събитие на 6 септември, където ще може да разберем много повече. Очакванията са да ни представят новия електронен четец на книги и също така се предполага, че ще ни представят и новия Kindle Fire. Очакванията около него са, че ще разполага с много по-голям дисплей. Не е до сегашния 7-инчов, а може би 10-инчов. Следващото заглавие, на което ще обърна внимание, това е Torchlight 2. Играта ще излезе на 20 септември. Не знам колко хора от вас се очакват, но лично според мен ще докаже, че е много по-добра от излязото по-рано тази година Diablo 3. И един любопитен факт накрая. Германска компания произвеждала лекарство против сутрешното гадене за бременни жени. Се извини след 50 години мълчание. Браво на тях, все пак са удостоили хората с извинение. Не знам дали всички от тях са живи, може и да имат умрели. Това лекарство е причиняло малформации при децата, които са раждали. Говори се, че пострадалите деца са над 10 000 и често малформацията представлява липса на крайници. Това беше за сега от това първо видео. Ще се видим отново следващата седмица. Ако ви е харесал канала, моля, абонирайте се. Помагате ми много с това. До следващия път.